това ме под въпрос. Но това, което не е под въпрос за мен, е какво ще стане с цената на биткоин. Без значение какво ще стане. Не ме разбери погрешно. Почне една световна война, Русия пусне една бомбичка, Иран, Израел ескалират нещата, и ще има волатилност. Волатилност означава бързо местене на цените. Не означава нагоре, може да означава и надолу. Нищо чудно. Утре падне една бомба, биткоинът падне от 60к на 20к. Нищо чудно. Нищо чудно. И човек трябва да е готов за това нещо, да има contingency план, какво да направи. Обаче, в момента, в който след това се случи това нещо, когато тези неща започнат да имат ефект, а и още преди това, защото ескалираме към война, почва яко принтиране, това е ясно. Цената на биткоин ще свъркне нагоре. Защо? Ако те ни свалят лихвените проценти и техният дълг, как се казва, лихвата, която трябва да плаща, се качи на 1,6 трилиона, тия пичове ще принтират пари, за да го изплащат. Те това нещо не могат да го плащат. Ако свалят лихвените проценти, на момента, така или иначе пазарите тръгват нагоре. Иначе на момента нищо да има някакъв там на ресел, да нюс евент, така нататък, да имаме корекция и след това да тръгнем нагоре.